Здравейте на всички! В това видео ще ви разкажа за чатбота на Colbert, един полезен инструмент за фирми, които искат по-лесно и ефективно да управляват разговорите с клиентите си в WhatsApp, Facebook Messenger, Instagram Direct, Telegram и LiveChat. Представете си, че можете автоматично да отговаряте на най-честите въпроси на клиентите си, без да се налага да се намесвате ръчно всеки път. Това е, което чатботът на Colbert може да направи, автоматизирайки отговорите и улеснявайки работата на вашия екип за поддръжка. В това видео ще ви обясня как работи и какви са ползите, които може да донесе на вашата фирма. Colbert е платформа, която централизира всички разговори, които идват от канали като Facebook, Instagram и WhatsApp на едно място. Това позволява да управлявате всички съобщения, без да преминавате от приложение на приложение, с функции, които помагат да се поддържа ред и да се подобрява ефективността. Например, можете да приложите фунията за продажби, да обменяте вътрешни бележки между потребители, да анализирате статистики или да изпращате масово съобщения. Сега истинската сила на чатбота. Чатботът на Colbert е инструмент, който автоматизира отговорите на тези канали, позволявайки автоматично да отговаряте на често задаваните отговори и въпроси. Това е особено полезно за повтарящи се запитвания, като работно време или наличност на продукт. Така клиентите получават незабавен отговор, а екипът може да се фокусира върху по-сложни и стратегически дейности. Чатботът също така позволява автоматично изпращане на файлове, като изображения, видеа или документи, и задаване на работно време за поддръжка. Например, можете да програмирате бота да отговаря само в работното време на вашата фирма. Друг интересен аспект е възможността да интегрирате OpenAI в чатбота, което означава, че можете да използвате изкуствения интелект за създаване на по-сложни и персонализирани отговори. С няколко стъпки можете да свържете бота и да зададете желаните инструкции, за да може да отговаря на клиентите автоматично, използвайки изкуствения интелект. Тази интеграция е особено полезна, ако трябва да управлявате сложни разговори или искате да направите клиентското изживяване още по-гладко. Нека бързо накратко разгледаме основните предимства, които предлага чатботът на Colbert. Бързи и автоматични отговори на клиентите, намаляване на натоварването на екипа за поддръжка, подобряване на клиентското изживяване с мигновени отговори, наличност 24/7 дори извън работно време, персонализация на отговорите и адаптиране към нуждите на вашата фирма и интеграция с ChatGPT и отговори, базирани на изкуствения интелект. В заключение, чатботът на Colbert е отлично решение за подобряване на управлението на разговорите с клиентите, автоматизиране на процесите и намаляване на времето за отговор. Ако търсите начин да оптимизирате комуникацията с вашите клиенти в WhatsApp и други канали, този чатбот наистина може да направи разлика. Ако искате да научите повече, посетете сайта на Colbert или пишете в коментарите. Благодарим ви, че гледахте това видео и не забравяйте да харесате, да се абонирате за нашия канал, за да получавате още подобни съдържания. Ще се видим скоро. Чао!